Празникът на плодородието събра стотици гости в парка пред художествена галерия Владимир Димитров Майстора в Кюстендил, за да посрещнат заедно есента. Празникът на плодородието се организира за 14-та поредна година, но всъщност е на наследство от събитие, провело се преди повече от 150 години. А именно първото национално овощарско изложение в България, чието домакин е бил именно град Кюстендил през далечната 1869 година. От тогава градът ни гордо носи названието Овощната градина на България. 25 представители на различни организации и институции от региона представиха изобилието в плодородния кюстендилски край. Където на човека дават хляба, бял и радостта. Имам щастието да представя масата на Народно читалище Владимир Димитров Майстора 1919, село Шишковци. Това е читалище Просвета 1922, село Слокощица. Както обикновено, участваме за пореден път, за поредна година в празника на плодородието и всяка година влагаме все повече старание и повече любов при подреждането на масата, така че всяко нещо, което е изложено на нея, да направи достатъчно добро впечатление. Слънцето изгрева от граница, затова имаме най-едрите ябълки, имаме и дребни ябълки. Едри домати и дребни домати, всичко имаме, от всичко по-много. Това е щанда на читалище Зора, село Ябълково, едно от най-красивите, макар и по-нови села в Кюстендилската котловина. И тъй като е в долу землищата граница с Овощарски институт, всичко се ражда в това село. Както виждате, от гроздето, което не е специфично за нашия регион, ябълките в изобилие, много сортове, зеле в големи количества, карфиоли, броколи, всичко. И хората в това село са сравнително добре духово, физически, благодарение на това, че земята им помага, ражда и те се чувстват спокойни за своето бъдеще. Големи тикви, големи ябълки, големи чушки, домати, всичко. Жабокрът е много плодородно село, така че и царвици, и ябълки, абсолютно всичко, и грозде. Нашата Сергия, така сме я подредили и направили и сме сложили всичко, което произвежда Кюстендилския край, по-точно Драговищата. Това е резултат от труда на драговищенските хора. Всички участници от конкурса Плодородието в Кюстендилския край получиха парични награди и грамоти с златен печат на община Кюстендил. Първа награда за цялостно представяне комисията отреди на Народно читалище Отец Паисий, село Багренци. В категория разнообразие на представените плодове и зеленчуци първото място бе за читалище Славчо Темкин, село Драговищица. Като най-оригинална бе оценена аранжировката на читалище Искра, село Нов Чифлик. Народно читалище Христо Ботев в селото Валичево спечели първото място за автентичност на представените предмети. В категория презентационни умения първо място бе отредено за Народно читалище Пробуда, село Копилци. Най-ядрата ябълка в Кюстендилско, представена на изложението, бе на читалище Славчо Темкин, село Драговищица, с цели 39 см обиколка, а най-тежката измерена от специалистите от Института по земеделие бе на читалище Пробуда, село Жабокрът, с тегло 690 грама. Традиционно празникът бе съпътстван от богата фолклорна програма. Повече за празникът на плодородието ще може да гледате в рубриката ни Още едно място за култура в предаването Книгите, които ни свързват на 29 септември.